Здравейте, аз съм Рада Георгиева и съм на 8 години от 125-то училище. Направила съм игра Пътищата на скрач. Идеята на играта е да не забравим ден движението, докато си стоим вкъщи. Тя може да се играе от всички и съм направила един към Пътищата. Правилата са, че в този проект трябва да стигнеш до леда, да без да минаваш на червено на кръстовищата, та и ти си черната топка, която мърдаш на стрелките, лавите топки са колите, ти и тя трябва да се пазиш. Червената, жълтата и зелената са светофар и можеш да стигнеш до леда само за 2 минути. Беше ми лесно да направя да се мърдам с стрелките, да не мога да излизам от пътя, колите да се мърдат, когато докъсна сладоледа и да печеля но и да губя, когато минат 2 минути. Проекта ми беше трудно да направя да не мога да минавам на червено. И това е снимка. Ето, трябва да минеш без колите да те блъснат. Ето кода на играта. Тук може да се местиш с стрелките. Отидеш в началото на играта. Отидеш в затвора, отиваш в затвора. Отивам в затвора като ако докосна Хикс. Когато докосна на кръстовище, вече изпращам съобщение до светофара и ако светофара костима му е червен, тогава отивам в затвора. Трябва да стигна в магазинството за сладолед. Ето какво е на колите. Това е на сладоледо. Добре, благодаря, това е.